Тили Норвуд е най-популярната актриса в Холивуд в момента. Наричат я следващата Скарлет Йохансън или Натали Портман. Тя обаче не е точно актриса, защото не е истинска. Създадена от английска компания, първата изцяло генерирана с AI актриса, разбуни духовете в филмовите среди. Тя има Instagram профил, позира за снимки и казва: може да съм изкуствен интелект, но изпитвам много истински емоции. Според създателите и използването на такъв тип актьори може да намали стойността на една продукция с до 90%. Холивуд обаче посрещна Тили с остри реакции. От гилдията на киноактьорите подчертават, че AI-генерираните актьори използват откраднати изпълнения, обезценяват човешкото артистично майсторство и застрашават да оставят без работа истински актьори. Последните дни Норвуд стана вайрал. По-скоро заради паника и любопитство, отколкото поради истински интерес към нея като бъдеща холивудска звезда. Какво вие мислите по въпроса? Споделете ни в коментарите!